Мила моя, когато аз те срещнах, ти бе една мечта. Благодаря ти за това, което си за мен сега, защото теб те има, аз се смея, защото теб те има, аз живея. Всичко, което съм, всичко, което имам, давам ти живота си. Ще те обичам, ще те пазя, ще се смея с теб и ще плача с теб. Моля те да споделиш този свят с мен и този пръстен, символ на нашата голяма любов. Мили мой, аз ти давам този пръстен и искам да ти кажа, ще те обичам, ще те уважавам и почитам. Ще те подкрепям и ще ти прощавам. Ще бъда до теб винаги, в дни на радост и мъка, в дни на богатство и бедност, и искам да споделя целият си живот с теб. Обичам те безусловно.